Сезон 2, ден 6 и така. Друсане на слонинки, естествено. Днес това видео е доста кратко, като някои упражнения ги няма, но гледах да снимам днес, защото другите дни нямаше как да снимам и днес гледах и да мога да тренирам, тъй като се получи така, че честно казано нямах много време за снимане, така му ли да тръгна и да обработвам. Обаче така се случи, че ходих да помагам на един комшия, буквално си изкарва някакъв цимент не цимент, асфалт от тротуара, иска да го циментира. И общо взето бях при него, помагах му и гледах да се върна възможно най-бързо, да се изкъпе, да снимам видеото и вече да качвам. Сега продължаваме да сме редовни, защото имаше нали, 3 или колко, 4 дни мисля, че почивка, но вече няма такава почивка, в смисъл от видеята, ще продължавам да си качвам. И така, общо взето, трябваше да има и клекове днес, но гледах да направя възможно най-основните неща, за да може хем да съм тренирал, хем да има видео, хем и да мога да си свърши и другата работа, която имам след видеото. И общо взето, да, много кратко видео, много малко. Даже днес скачах на края на видеото, понеже бях забравил, че трябва да скачам изобщо. И го направих в края на сериите, след което си продължих, нали, другите работи и така ще завърши днешната тренировка, пък другите дни повече и много по-добре изпълнено. Чао за сега!